Младите абитуриентки бяха превъзходни. В смисъл, че ходеха без светлини и без пръшки. Да. И триъгълника на краката им се очертаваше. Градите им са пълни с отрова, с униток, силикон, виагра, коластро и тату. Щото и са пълни с силикон. Униток, силикон, виагра, коластро и тату, и в коластрото има тату. Трови мъжа си, трови детето, трови мъжа си. И ето сега какво ще стане. Като отидем на абитуриентските балове, трябва да поибем. Обичам да се изцепвам на попа и на попната връв. Най-добре се прави любов с жена, която е в менструация, защото тогава се образуват незабележимите охлузвания на хуя. Това е хубаво човек да си има едно-две дечица, да му се качат на главата и да му кажат: татко, татко, татенце, благодаря ти за дето си ми създал. Майка те моли да я извини за умората, която те е причинила, сега вече може да си вървиш. Наша Маша заболела и хотела молоко. Не попала под коровой, а попала под байкой.